За това, че ще седиш цял ден в ТикТока и искаш да плащаш ставка? Еми да, на човек. Надник. Защото виж сега, имаме хора, ама нямат шофьорски книжки. И как да ги закараш Плевен на обекта? Да. Трябва една жена, Чако Плевен. където ще шофира и ще ги чака там и после ще се прибира с тях. Ама че тя ще полудее и там в колата цял ден да стои. Може да Ще й дадем да разкарал опъва от тавани Плевен. някакви. Ей, да. Ще Сериозно? Ще се разкарал Плевен, утре Стара Загора, цяла България. Ще видите цяла България. Представете си каква уникална възможност имате вие, ако са ви... сега говорим за монтажници, за пичовете, за мъжовете. Ако примерно сега си от Бесарабия или наш менталитет имам предвид, защото аз ме трябва да се разбирам с човека. Не да каже няма да стане, а пък да... Нали, аз вярно го казвам, защото това нещо в България навсякъде май не го няма да стане. При нас няма такива думи. При нас има само ще стане и трябва да стане на лукс, на топ ниво. Защото ние се опитваме да си изграждаме репутация, затова искам да кажа, че приглашаваме пък каним специалисти, майсторите. Ако няма майстори, давай, ще въправим майстори. Ще ви дадем една хапка ляп в този живот. Държим линия.